Добър ден, хора! Вие сте с Петър Петров. Не съм снимал 2 дни. Искам да ви покажа за 2 седмици докъде стигнах. Да, не е като предишния път, където минаваш. Но хора, всъщност, в тези 2 седмици не стана нищо, освен вчера и онзи ден. Хора, виждате ли? Вече съм на 8-ма арена. Вече няма 7. Аз я минах и вече най-накрая имам емотиконата. Супер щастлив съм, че имам. Ето. Много е готино. Весели се, Найт. Това е уникално. Така, нека да кажем друго. Както виждате, имам Ламбърджак и това. И Далога. Ламбърджака ми се пада на 6-та арена, като той е на 7-ма арена. Не на 7-ма, на 8-ма. А The Logan просто се падна от Legendary Chest. Така. Сори за интернета. Между другото, скоро ще предавам лайвстрим през една програма. Казвам ви така, защото ще предавам и лайвстрим през компютъра, но по различен начин. Вие ще видите как, за какво става дума. Чакате, хора, да. Слушате ме сега друго нещо, което всъщност ми се случи. Вече съм 8 левел и мога да игра турнаменти. Да, мога да ги играм. Така. И челенджите вече е всичко. Така. Така че вече съм добре дошъл в ерата на добрите ме. В Clash Royale. Допреди това бях супер нуб. Тая арена билдер Workshop е ужасна просто. Аз няма ще как да я превъзмогна. Направо и казвам. Тъпа, тъпа е. И защо? Другите арени, които съм минал, бяха доста интересни. Да. Но просто тази билдер Workshop най-много ми удържа времето. Жалко, че не спечелихме гранатите, защото преди да стигна другата арена, щеш Ламбърджака ми се падна. Тоест, на ето този Legendary Chest ми се падна Ламбърджак. Ако го бях отворил след като съм минал тази арена, щеше да ми се падне някой друг. Сигурно принц. Но както да е. Сега, друго нещо, което искам да се добия. Йов, играта е... Купувам ли си пас Рояла? Да. Може би ще ви е интересно, но ще кажа, да, купувам си пас Рояла след следващия сезон. Защото този е супер скъпан. Да, имаме една мотикона фрема. Гледайте, каква тая кула. Няма смисъл от нея. Ай, нагадите, все едни и същи, това ме изнерва. Но вярното е, че има Legendary Chest на 35 и мога да спечеля Legendary карта. Така, друго, което мога да ви кажа, извиняйте за интернета. Затова всъщност няма да играм не за втори клип. Само ще ви показвам малко така. Така, вече имам трейд. Хора, вече имам. Така, следващото, което мога да кажа като това, че нямаме. Остават ми Royal Janta, тези, как се казваха, скелетите. Гуарцовете ми останаха Фрозена, ледената толка, Айс Голема, Елексир Колето, Айс Уизард, Боулер и там Снега. Да, виждате, че аз вече съм само доста добър в тази игра. Вече не съм слабак. И това е хубаво. Ами, всъщност това всъщност беше целта на клипа, да ви покажа, че вече имам Legendary карти, вече съм на друга арена, вече не трябва. Вече отиваме към края на тази игра, защото аз вече ставам все по-голям. Всеки ден. Така. Но това беше епизодът, така че дайте лайк на Peter King Games. Разбира се, не забравяйте да коментирате точно за това, дали сте стигнали до тази арена. На английски или български се тая. Така, другото, което мога да ви кажа, е, че
Лайвстримовете ще почнат от доста скоро. И по PlayStation, и по телефон. Така, искам да ви обясня, че Brawl Stars ще се стримва другата седмица. Точно другата седмица. Fortnite ще се стримва някъде към сигурно вторник, сряда, някъде там ще го стримваме. А другите лайвстримове с телефон сигурно се стримват по другите седмици. И това в общи случаи това иска да ви кажа, така че дайте лайк и абонатът на Peter King Games, с камбанката да не забравяйте и щупете лайк. И чао!